Vasco, Domingo! Domingo, Domingo!
Vice!
Ne sorun?
Bravo!
Ah, Брат, има, Алек. Брат, айди ги ето там, пърси паха. А, ти, ще се опърдай! Това пъпава даже го поцай, кричи! Ти вече почва да ми говори. Ти реши, не, че са на него. Това си бе, кака е, не мога да говори. Аре, брат, искам сам да го бъдам тежко да вкараш, ще скеме ще кава. Това имаме да го бъдам. Нахи, братка! Паше, това не има това. Ало, брат. О, Алек. Аре, взимай топката. Lumina. Hey, man, hey,
Уходи! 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 Бегу там, бегу там! На, бежи! Бегу! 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 Ты вот тут как? А ты вот тут как? Постара. Тожи. Дала локоть кучито, все так. То не штат се слушал само в тази. Yeah, they were grabbing it.
Тук на трите. Айде бързо, ето го, пасна в средата, Лилина Туча! Може така, едно! Едно разбира!
Thank you.
Hop! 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 Hop!